this upon them program. Здравейте всички, днес искам да ви покажа моят, не знам си какъв си мап, пират мап. Тук си един кораб и търсиш неща, такива неща. Този мап го направих преди няколко дни, но бях на нашата вила и затова не можах да снимам клипчето, тъй да сложа линк, ами че съм го качил. Само да такова линк. И тук са правилата, от кой е мапа, така. И тук в честовете има неща. Така, тук. Спим. И така. Аз ще го взривам, защото вече съм го включил. Ако ви хареса, да ви хареса. Така. Така. Това беше всичко. Чао!